Question for you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good? И коста хора, аз съм Керо, днеска с мене Даника. И днеска правим ревю на Bulgarian Craft. Нали? Да. Еми, сървъра е 24/7, няма лак. Сървъра, дай да покажем лаковете. Премини. Банк. Бум шакалака. Олената шака. Банк. И Не! ето го и другия педерас. Как се казваш ти? Курва. Ето Warbank. Няма да ти кажа. Warbank, тук не знам какво се прави. Аз гледах при някой. Да, Дани, аз съм в хома. War Bones. Взимайте си, напишете Warp Bones, върви там да се вземеш тези нещата. Айде да играем на PvP. Там ти дава опнати неща, се дават ти такива. Дават ти фулки и се биш. чакайте, че ми дайте тук брони пак. Ето Warp Bonefish. Да. Аз с Warp, той с фишен не съм го показал, аз не знам какво е дори. Всичко е така. Аз знам какво е това, бе. Какво е? Ето кученцата, сега горе ще въртим. И да имаш в Sky 500 от 500 до 1500 на абоната. Сега кученца падни хора и паднаха ми са пари. Не знаеш какво му западна, кит сад. 2000 хора, пак въртим. Отиваме на Warp Rates и отворим. Дани, на мен ми се падна кит сад. На мен се Kit Sand. Сад да. Да. Той е много шибан. Тук някои неща. На мен ще се падне фулка, човек. Не успях Какво? да взема. Не можах да взема фулката. Така, Спане ли е? Охо. ся. Оп, армор взех. Warp. Прочи Опа, трябва. Warp, тъпа, генетик. Ето. Ето е. БГ. Така. Ай, приеми. Warp Enchant. Дани, Приеми де. Аз ти пратих. Даник, Напи. нали да Лофе ти правиш ли ревю, е? о, Приеми Прави бе. ревю, е. да. Айде ще направя пак, че не е станал клипа. Добре, ай приеми ми. Има добре в реса. Не е мой. На кой? На този на Пешо. Ето го е, да. Той ми каза, че е твой вчера. Той ясно е. Той лъжи кадърцик ми. Извиняй. Не. Стига бе. Айде на... Ама... Ходи го за този лъка, циганин. Ай бягай бе, брат. Айде учим на ОП PvP. Там ти дават айтемите. Се го взяли. Как отваряш, бе? О, ти си добавен. Няма как да ме биеш в реса. Как се ти сбаваме тук, виж бе. Ето следващия, сега бяхме на Warp Event, сега на Warp Full. Той май всички повечето работи са на Warp, това, на спавна ми. Уфе, какво беше у неделя го каза? Фармите пари, е. С опнатите неща. ОП PvP. Значи Warp, Пиши Warp, Warp. PvP. Ето да. Ама те ли ти дадат нещата, ели? Да, бе, така влизаш в ти. Има хора. Има един чест. Тъй. Тук неща ми дават. Да, има чест. Още неща ми дават тук. 16 за 250. Вау. Аз ще снимам да направим едно PvP. Аз снимам с тук на PvP. Тук има някакви чисто и тук пак стрелим, рели. Да. Охо. Следващото е Warp FPS. Warp. Че ти се възстановяват нещата. Warp После се възстановяват. Да, е. Да.
Кой има там? Безплатно. Са. Те ли Са бе? тия безплатни айтеми. Айпани. Са тия безплатни айтеми. Лъка ми няма... Аре, ласа тъжка. Чакай, не мога сега, чакай. Ще снимем едно PvP после за такова. Следващия лар е лар. Сигурно. Чувате ли ма какво? Да, бе. Да, Супер си, бе. да, Много се зли сега си много зли. да. Що с толкова зли, Така. Да, сега с добре. Тук има някакъв там. А? Ай го тършим, има някакъв там. Той съм аз паднах в дупката. Има бъгър някакъв там. Иди сега поглеждам. Чакай ме. Ще заклеш ти. Ходи, А? той се качи. Да. Чакай. Те. Ай, ще се ми да го би. Ей, Той се качи. ей. Ай, двамата да се тъжкам дела. Чакай, да пускам клипа. Да, бе, пускай. Коло не пак скача. Чакай. Ей, Ей, пускам. става хора. Аз съм... О, да, я сам ни да говорим. Абе, аз идвам и сега свърших вече. И ми това ще... Да, ама се чуя. Айде, добре.